винаги съм била леко така да те буска от време на време електрошока. Пресечната ми точка може би там там, където искам да работя и да успявам. Амбициозността ми, това, че искам да успея, искам да съм най-добрата в това, което правя. Аз не го отричам. По принцип не би се хванала на хорото, ако... Няма съм номер едно. Да, няма да съм. Да, в смисъл, тъпо би било. Ма знаеш колко е скучно да си номер едно и също... Така, може би там наистина се пресичат и в чувството ми за хумор. Чувството ми за хумор е такова, каквото е на Ивка Бебе, това е и на Ивка. Мисля, че това е, между другото, тук ще ти направя не четка, не комплимент, а ще кажа това, което виждам аз като изключително човек, който е, сме да кажа, близък около тебе. Наистина тя има... къде да гледам. Уникално чувство за хумор и сме да кажа, че това ти е най-автентичното качество. Никога не си го губи, защото повечето влогари, тиктокъри и така нататък винаги са залагали на някакви трендове, на някакви такива неща. Интересното при теб е това, че ти самата успя да си наложиш нещо твое, някакъв тренд, ти си го измисли от нищото, появи се, почна да таковаш, да бълваш. И това се получи много яко. Аз много оценявам такива неща. Смея да кажа, че по някакъв начин аз в началото виждах в тебе себе си. Защото аз така горе-долу на твоите години и рапирах и правих някакви неща. То така това беше интересно. Си много тия неща истинските са много... Не го губи това. Това е мой съвет.